što je ja sam se to kako je to pešte. Все 15. Все I'm not sure.
Чакай в центъра, ще го вземеш. Ай!
Yeah.
Судья, та судья. Arvi vo. Точно там отсека. Не мога влязвам за вътрешното оболение, не мога го тръп, защото не спам. Как съм се родил? What is it? I know only pain. Аз в момента съм. Аре, китка. Samsung 2 Mm-hmm.
направил това скриваш камерата. Да. Може да е.